Така, хора, почваме от начало. Нещо не... Да, бе. Нещо ме пъцака там. Да. Къде? Да разрушим всички статуи. Ставете. Ето я мангъл. А как изгледа? Покажи на хората. Ето я. Е. Няма нищо. Не. Ой, аре, не такова. Аз ще му частите да ги разбира малко. Къде? Аре, пазач. Бе, ама ти не идваш, бе. Да ми е сега, бе. Чакай. Отивам при от работите. Как се слуша на мен, това къде го слушаш. То е много готино. Това слуша Фалми. Ей, хора, ако искате, после ще снимаме на компютъра. Не знам. Не, на компютъра не искам. Какви са тя стълби? Не, това са шахтите, чек. Чакай. Вот. Какви са тя работи? Не, дей, това са шахтите. Майко, количка? Файл става було. Ей, чакай, че аз се задънах някъде. Чакай ме, чули? Да. Че... Накъде ми? Майко, ама това е много тъмно. Искаш ли? После, кога снимаме да го разгледаме. Окей. А ти от какво не мога... От какво мога да се спаса от теб? Само с маската. Но понякога мога да тя махам. Ей, къде ми е фенера, бе? Не знам. Не мога да светкам. Аре, къде си? Той минава! Маска. Нали знаеш, че ако сложиш маската още от сега, после ще те разпозная. На кога трябва да я сложа? Yo, Bunny! I'm Freddy! Не, без такива. Кой е сложил тя турчове, бе? Аз тук малко ще се поспа. Ема не мога да стоиш вечно с маската. Ох. Чакай. Светнах през шахтата. Знам светнал през шахтата, бе. Окей, бе. Къде отиваш? Жалко, че това не е компютър. Иначе, когато ти ако ще пълниш, аз ще пребера. После идвам при теб. И аз слагам маска. И когато си отидем на София, ти там ще ме помогнеш да си изтеглим мода на FNAF и ще снимаме заедно. И ще питаш и ти как да влезна в твоя сервер. Нали? Защото тъпът не ми казва никога. Аре... Все едно да не се виждаме. Да не се виждаме имената. Не гледай. Абе, откъде се взел този торч? Нямам торч в ръката. Имаш? Нямам торч. Нямам торч в ръката. Абе, как? Да, hello, buddy. No. Я, какъв е този фенер? Искаш ли после да направим пауза и да съм аз робот? Да си смена скина, като успея да изтегля глупавата мъца.
Ей, що се създама броня? Какво? Що се Я? създама броня? Уда. Разпознах това, че ти си с маската. Още. Скай. Още си с маската. Още си с маската. Не! Чакай. Аз знам как по-бързо да ме убиеш. Как? Чакай. Мът съм аз стар. Да. Чакай. Искам аз да ти читна това. Чакай бе да видим какъв ще бъде меч ми. What the fuck? Взимай всичко. Взимай всичко. Това е спина пауза. Хора, сега се вършиме аз да си сме на с кой съм? Не знам. Реди. Не, аз съм първи. Ти си кони. Давай. Почвай. Давай. И хора, върнахме се. Не можах да си намеря стен. Защото нещо. Над спито нещо му се прецаква. Защо има да върват 2 часа? Знам. Може и не е клекнал. Ще ми туриш името. И какво? Така че аз не знам къде са шахтите. Аз нападам само от шахтите. Къде са проклетите шахти? О! Върта така. Верно, така на Майнкрафт нещо не знам къде е. Айде бе! Чакай, че се съпрекина. Мангли. Ма ти къде си? Ми стои си там на бюрото. Аз не те виждам. Защото съм клекнал. Така да се намазя. Ама не веднага да ме убиваш, ако ме видиш. Добре. Ти може и прав, ако искаш. Тебе те няма? Я. Тук не можеш. Забравя ли? Ма поне сложих маската. Светнах с маска. Не мога светкаш, забрави ли? В шахтите. Да. Казвай ми нещо, аз съм бъди. Ху, здравей, Бони. Да си виждал Фокси. Освен, че чувам как гледа телевизия и яде пилешки крилца. Добре, може да си ходиш. Окей. Дико. Клипа стана малко дълъг, тъй че... Аре, аз ще спирам. Дано ви харесало и аз бях Алекс БГ. Чакай, Иван. Пусни се на F5. Тук при мен Иво БГ. Беше и... Чакай да спусна пак. И това беше всичко от нас. Благодаря ви, че го гледахте. И... Чао.